Ха-ха-ха! Мери Крисмас! Аз съм Дилян. Аз съм Антония. Вие сте с YouTube канала Парфюмни ентусиасти и в този невероятно приятен уикенд, който всеки от нас ще прекара най-вероятно с семейството си, решихме да ви представим нашите коледни парфюми или по-скоро тези, които смятаме, че са най-подходящи за коледните празници. И моето първо коледно предложение за днес също така беше и в графата зимни парфюми, но няма как да не го сложа тук, защото просто е супер подходящ. Става въпрос именно за Angel Mousse, издаден 2016 година и парфюмери зад него, както споменах и преди, е гениалният Quentin Bisch. Тук сме коментирали неколкократно, но няма как да има Коледа без десерти, а това буквално е един страхотен шоколадов десерт, наподобява изцяло на нутела, така че би бил подходящ примерно за след като приключите с безкрайните коледни трапези и решите да похапете нещо, наистина носи невероятен уют. Разбира се, присъства и любимото пачули, което срещаме в класическия Angel. И има го и тук. Всъщност, ако трябва да съм честна, аз имам доста парфюми на Мюглер, които биха били подходящи именно за коледните празници, но показвам този, тъй като все още се намира. Много от флангарите, които са на Angel с добавени карамели и тем подобни, също биха били идеален избор. Стига да ги имате. Пожелавам ви го най-горещо. Но Angel Mousse направо си е задължителен за коледната маса. Аз ще започна своята коледна селекция. Искам да се извиня първо за гласа ми, малко съм настинал. Да, имаше тежък банкет, но както казва един дълъг водещ от Криводол, ние трябва да сме професионалисти. Не от Криводол, откъдеш. Учим долу. Учим долу. Става въпрос така или иначе за Виктор и Ролфи и техния Spice Bomb Extreme. Един тотален хит. Класика от 2015-та. Парфюмеристи са Карлос Бенуим и Жан Кристоф Хералт. Както може би разбирате, става въпрос за обилно количество подправки, заедно с тютюн, ванилия и бърбан. Като по-доминантна нотка под подправки разбирайте канела, но също така се усеща индийско орехче, малко кимион. Наистина много пикантен парфюм, много добре направен, изключително траен. Не на празно все още е един от бестселърите, въпреки че скоро ще стана 10 години откакто излезе. Флакона също е доста готин. Дърпате щифта на гранатата и убивате всичко около себе си. Парфюма носи много коледно настроение заради тази прекрасна канела, която има вътре в комбинация с ванилията. Така че не вярвам някой да не го е пробвал, но ако има такива, потърсете го, има го навсякъде, пробвайте го и със сигурност ще ви хареса. И след шоколадовото удоволствие от преди малко се сетих, че няма как да мине Коледа без банкети, както беше миналата седмица за господин Крумов. И съответно втория парфюм за днес е популярният Side Effect, може би най-популярният на марката Initial, издаден през 2016 година. Тук водещата нотка е ром и тя наистина е направена по един страхотен начин. Освен ром имаме ванилия, имаме канелата, която спомена Дилян, може би почти всеки като усети канела се сеща именно за Коледа. Имаме, разбира се, и табак, за да е още по-приятно. И наистина сайт ефектно дойде времето, защото когато аз го взех, беше все още неозрял, наскоро го ползвах пак, няма нищо общо. Може би, разбира се, не може би, със сигурност и времето предразполага той да се развива по един чудесен начин, да се носи и с часове, и вие да го усещате и околните и да ви е приятно. Така че със сигурност хората, които обичат алкохолни нотки, съчетани с ванили и канела, сайт ефект е един задължителен избор, който ще направи Коледата каква? Аз искам само да кажа, че първо като кажи някой каже канел, аз се сещам за сутляж и да, ще направи Коледата невероятно. Моят номер 2 е парфюм с Дамарли и техния Хабдан. Един парфюм, който седи малко в сянката на Уажан, който е в същата линия. Но така или иначе според мен е по-подходящ за тези празници заради нотката на ябълка, която има в себе си.
На мен лично ми мирише на нещо средно, сега ще кажа някаква гениална глупост, ама такава асоциация изниква в съзнанието ми. Нещо средно между ябълково наргиле и ябълков пай. Тъй като има известна доза пушек, от така или иначе има доста тъмянести нотки, но пък ябълката не е като в наргилето, нали, да е малко тип лакриц или анасон, ами си е ябълка като за сладкиш. Също така има известна доза карамел, хубава дървена подложка, така че парфюма наистина е супер за този сезон, специално и за коледните празници, носи такова приповдигащо настроение. Може да чуете, има някаква сватба най-вероятно отвънка. Така или иначе, в нова опаковка. Мисля, че преди 2 години смениха визията. Но Хабдан е един страхотен парфюм. Ако не го познавайте, пробвайте го. За мен може да се каже дори, че е по-добър и от Лажан. И третият коледен парфюм за днес от мен е на марката The House of Food, Daisy White. Може би повечето дами го познават. Най-малкото ние имаме някакво особено привличане към тези красиви бутилки. Има и защо. Тук, освен бутилката, и сокът наистина е супер. Началото е страхотно, започва с форми. По-навътре вече в сърцевината на парфюма имаме тонка, карамел, за да ни е още по-коледно. Любимата канела присъства, разбира се, ванилия и мед, който се усеща вече като парфюма приключва своята работа. Наистина изключително интересен аромат, който винаги съм се чудила и преди съм го коментирала, че го сравняват с килия, ако щете, и много други с подобен профил, но реално може би формите правят една основна разлика и за мен аромата започва и завършва по съвсем различен начин. Да, има много сходни нотки с други парфюми, но е различен и заслужава нашето внимание, особено по празниците. Както казах, ако заложите на него, със сигурност няма да сгрешите. Аз ще продължа натам с един господин, за който сме говорили многократно. Ако беше грък, щеше да е Пазаглия, но той е италянец и се казва Лоренцо Пацалия и неговия Вен Байрам. Един пир за почитателите на ванилия. Съчетава е в този парфюм ванилия от повечето краища на света, като е добавил една чашка ром от Никарагуа или от Колумбия, пачули и карамел. Едно невероятно гурме, което пръскайки го ви пренася в един по-добър свят, в който всичко мирише на ванилия, ром и шоколадово пачули от Мюглер. Наистина страхотен парфюм, брутална трайност и шлейф. Носи се, както казва Антония Наталази, след вас, около вас и пред вас и радва околните, които пък от своя страна ще отговорят на вас с едно прекрасно отношение. И моето четвърто предложение за днес, отново, за пореден път, е Джани на Сорадора. Знам, че малко ще доседя с този парфюм, но когато наистина харесам нещо, а пък и профилът му пасва идеално и за зимен, и сега за коледните празници просто е чудесен, така че ще ми извините, но, както коментирах в по-предишното видео, това е един страхотен ябълков десерт, поръсен обилно с канела. Канела изглежда присъства всички коледни парфюми. Имаме ядки, имаме дори леко сладко, ако щете от праскова. Праскова аз обожавам. Карамел, разбира се. Какво по-хубаво за един коледен десерт. Наистина, изключително съм влюбена. Милян знае и ме подкрепя до някъде. Така че, ако не сте го пробвали, защото наистина е доста нов, действайте направо, ако сте гурме любители, защото е страхотен и наистина е много подходящ сега за Коледа, предвид нотките, които има. Трайност и шлейф, безумни. Така че, весела Коледа с Джани. И бъдем, че има. Моето последно предложение ще завърти изобщо, така като гледам нещата на 180 градуса, но аз съм длъжен да го направя, тъй като поне по мои наблюдения
на бъдни вечер в много къщи се Къди? да, с тамян. И това по някакъв начин така ми навява асоциация. Един от най-добрите тамяни ever е Казба на Робер Пике. Супер църковен тамян, много сух. Като тук, освен въпросния тамян, имаме стабилно количество подправки. Ветивер в базата и малко тютюн, но сух и по никакъв начин сладък. Той така или иначе е някакъв штрих в драйдауна, но парфюма е изцяло тамянесто ориентиран, ако мога така да се изразя. Много сложен, комплексен, много труден за харесване. Говорим за хардкор феновете на тамяна, но така или иначе в комбинация с подправките, там черен пипер, индийско орехче и така нататък, на мен ми навява Коледа. Преди беше голям хит въпросния парфюм. Сега не знам защо така или иначе спря да се коментира. Марката сравнително известна в България и ако сте фенове на тамяна, може да го потърсите за проба. Направо може да си прикадите с него, ако нямате тамян. Да, остава, да. И няма как да завърша една коледна класация без, може би, все още кралицата на коледните аромати за нас дамите, именно Италика на Серджов, която излиза, както знаем всички, през 2021 година. Само дори като погледнете флакона, той си е една коледа бутилка. Коледа в бутилка. Червеният цвят, бялото пискюлче, ароматът, както знаете, е невероятен. Имаме едни от най-интересните бадеми, които съм тествала някога, които вървят успоредно с ванилията. Бадемите идват на моменти малко горчиви, така че преди да се купи задължително трябва да се тества, защото независимо от нотките не е лесен аромат. Разбира се, любимата ванилия, тофи и онова усещане все едно буквално някой е изпекал коледни бисквитки и ви ги поднася с чаша мляко. Това е Италика и нейното усещане наистина е точно за Коледа. Не мисля, че има, всъщност, като сега помисля, по-подходящ парфюм за този празник. Също така стават и невероятни снимки на елхата с нея. Може да пробвате, ако искате. Така че ако все още има някой, който да не е пробвал, сега е момента. Имате още няколко часа. И след един от най-известните парфюми на Сержов, аз реших да завърша с един също много популярен аромат, който вече стана обект и на доста клониране. Той сам по себе си е в също едно огромно парфюмно семейство. Става въпрос за Kilian и техния Angel Share. Знаете, парфюма вече е на 3 години и жене успех след успех. Алкохолен парфюм, базиран на ликьор, с обилно количество канела, ванилия, дървесни нотки и така нататък. Няма нужда от представяне на този парфюм. Всички сме го душили, дали ще е в версия на Латафа, Емир и така нататък. Действително тотален хит, който може би и така върна малко по-забравените Kilian. Под светлината на прожекторите флакона също е произведение на изкуството, супер красив, супер стилен. Вече мисля, че има и 100 мл. Има и рефили, има и гарафи по 250. Цветът му също е невероятен и самия му профил е изцяло за сезона, както и за коледните празници, както казах. Не виждам какво повече мога да добавя за този парфюм. Който все още не го е тествал, може да го тества. Продава се на доста места, по групите се продават нон-стоп отливки, мостри, така че смятам, че е един прекрасен завършек на тази селекция. Единствената забележка е пластмасовата капачка, но от Kilian твърдят, че искат да избегнат момента на разочарование, ако тази капачка падне на пода, така че ме е простено. Няма как, като говорим за Коледа, да не завършим с пожелания, въпреки многобройните спорове, кои са по-големи празници, Великден или Коледа. За мен лично е Коледа. Така че, освен да ви пожелая да сте живи,
здрави, успешни и да прекарате предстоящите празници с хората, които ви обичат и които вие обичате. Друго по-голямо пожелание не се сещам. Това са ни от най-хубавите дни в годината. Нека ги изкараме в едно прекрасно семейно настроение, което по принцип след третия ден винаги завършва с скандали. Това, което аз искам да ви пожелая, най-вече да сте здрави, всичко друго може да се постигне. Както каза Дилян, да се радваме на моментите, които сме със семействата си, защото този забързан начин на живот, знаете, когато дойде Коледа, някак си спираме за миг и се замисляме всъщност, че и годината изминава. Така че най-важното е да сме здрави, да имаме хубави парфюми, да ги ползваме с кеф, така че пожелавам ви и много хубави подаръци. Всичко, което искате, намерете го по телхата, а другото, нали знаете, то е в сърцето. И, разбира се, ако все още не сте преяли с сърми, не сте взели ушав и не сте разчупили питката, е време да последвате канала, да натиснете камбанката, за да получавате известия за всяко наше следващо видео. И от мен, Антония. И от мен, Дилян. Чао и до нови срещи. Весела Коледа! Весела Коледа!